Здравейте, кученца! Аз съм Дензер от България и днеска ще играем нова игра, в която всъщност сме самолет и трябва да летим и да правим някакви такива глупости. Не знам всъщност какво трябва да правим, ако трябва да съм честна, тъй като всъщност само си свалих играта и нищо друго не правих. Това трябва да държим така. Добре, спит. Оле, на тъпото. Аха, добре. Значи такова. Така ще излетим. Би трябвало. Перфект, окей. Летим. Добре, така ще се обръщаме, както може да видите, като... Да. Follow the checkpoints. Добре. Край. Аз сигурно така намалявам скоростта. Може би, да, точно това беше. О, спечелихме 5000. Супер. Rescue. Добре, Rescue. Complete this mission 2000, find the star 1500, don't retry. Добре, значи трябва първи път да минем тази мисия, за да спечелим максимум пари. Така, турбо. Може да събираме пари за този груден. Според мен. Айде, това ще си падем. Добре, трябва този гейт да се разпусим. Не един, не знам. Ето. Директ. И там има звезда. Който сигурно би трябвало нея да открием. Чекпоинт. Няма чекпоинта. Между тук тия нагичата. Yes, добре. Трябва сега да отидем при зеленото. Confirm the location. Това няма значение. Така. Няма един днеска. Air Race. Сега па трябва да се състезаваме. Стигаме. Добре. Да, 100 000. 110 000. Въпреки, че в тази... това е от Лотария. Въпреки, че в тази игра доста лесно спечели пари, пак не мисля, че ще особено лесно. Трябва да минаваме по картия. Трябва да знае какво прави. Спокойно. Трябва малко да ликнем така, например. Напрягаме малко бързо. Изпреварихме някак, не знам дали го видяхте. Така. Но тук
Това беше доста лесно, че. И... Добре, сега какво трябва да правим пак? Firefighter. Добре, какво трябва да правим тук? Като Firefighter. Complete the mission. Добре, това го разбрахме. Това е за... Това са купува с истински пари. Аз мога това да го купя, добре. Грозното мога да купя. Така, message received from control tower, добре. Take off, окей. Толкова бавно ли бе? Това е много бавно, между другото. Не. Така, perfect take off, think. Fly to the ring to collect the water. Окей. Ринг. Трябва тук да минем, за да си вземем вода. Мога ли някъде да минем? Така, малко надолу. Между другото, линк за играта да си свалите ще има в описанието. Не. Окей, добре. Ще има в описанието. От крилата не мога никакво да се видим. Fly over the city and tap the button to drop the water. Какъв бутон бе? Добре, трябва някъде да има бутон, за да пуснем водата, но аз просто мисля, че трябва да... Fly over the city. Трябва да ни излезе някакъв бутон, сигурно, така да гледам. Малко ще намалим. Не, тук не трябва да намаляваме. Някакъв бутон. Дроп. Спряме. Окей. Какво правим? Добре. Така, това е било. Клас unlocked. Добре, стартер пак. Не ни трябва никакъв стартер пак. Добре, за какво ни е лендинг клас? Между другото, мисля, този клип е доста дълъг и да вече да става доста дълъг. Също да става, добре. Звездата да катастрофираме, да кацам, да. Така, мисля добре го добре. Бонус раунд спин. Така, сигурно някакви пари ни някакви 50%, към някакви бутики виждам, тъй че не знам това какво ни прави. Стопът да рейтам. Стопът да рейтам, аз това не го виждам. Окей, 40%. Стига на 40%. Добре, кой нормален човек би похарчил 56 лева и 71 стотинки, даже за 93 лева и 96 стотинки за в някаква игра, някакъв самолет или там. Опа. Leave. Така, City Tour или Aircraft. Добре, че всичко е едно и също. Не, че са едни и същи, просто получаваме едни и същи пари. Тъй, ММС-та е. Скоро ще може той да си го купим. Който е Сиц 10, това е Сиц 6. Даже с 20% на промоция. Тъй, че не трябва само още 2000, за да си го вземем това. Така. Окей. Не. Окей. Resume, restart. Че както видяхте, не трябва да... Я също не. Трябва да се пускаме на втора скорост, докато излитаме.
Не мога да излъча нещо. Успях, окей. Те даже пасажирите лек, които се возят в самолета. Чекпоинт. Тук трябва да бъдем доста внимателни. Да, добре, взехме водата. Да, добре, всичко е наред. И вече, както може да видите, може да се купим нов самолет. Така. Да, бе, не теща. Добре, той се изглежда много як. И на 80% намаление, но аз нямам 65 000. Вече няма какво да правя, освен да ливна. Така. Lottery spin. Да. Се опитаме да спечелим нещо. Като пари, даже може да спечелим някакъв самолет. Да, не мога вече да говоря както я. Стоп. Добре, 3000. Пак спиним. Good smoke power up. Супер. Добре. 3, 2, 1, спирам. Jet Fighter... добре, дадоха ни 5000. Може да спечеля нещо отгоре, което е Jet Fighter 22. Но Jet Spin can get by leveling up or... Yes. Трябва да купувам някакви неща тук. Тъй, че не искам. Така, махаме го това. И ще отиваме да си купим новия самолет. Така. Как се сменяше между другото? Че вече даже забравих. Fly. Lottery spin. Добре, може би трябва е така да го цъкнем това. Accept. И от тук да си ги изберем. Lottery. Така, play. И ето имаме вече нов самолет. Така, aircraft carrier. Това между другото колко скорост има. Той е фък. Не. Фък. Рестарт. Окей. Как се щупихме само. Пак, между другото, пак си има скоростта и това беше една от главните причини, в която се блъснах. Така, по-трудно и take off. Трябва да плайна нещо. Не знам това. Да. Добре, беше близко. Можехме да паднем. Между другото, факта. Отиваме към чекпоинта. Това някакви глупости, не ме питат защо. Между другото ни дадат някакви инструкции, ни ги дадат постоянно да чекпоинта, да follow да и какво си така нататък. Което мисля, че не ни трябва особено. Там е звездата. Отиваме към звездата. Today's weather is perfect. И супер. Радвам се, че днеска времето е чудесно. Prepare to land. Добре, скоро ще... Пак ще да кажа катастрофираме. Скоро ще кацнем, както може да видите. Така трябва да... Не това, не искам да правя това. Да намалим, да си сменим скоростта. Да си отворим landing gear смисъл. Така. Ще намаля още малко, между другото, скоростта. Така. Сега представете да катастрофираме. Окей, landing gears. Успяхме ли? Къде че успяхме? Моля ви се. И как така? Къде right. Добре. Миналия път, първия път, всъщност като имахме някакви курсове по това, беше бая по-лесно. Сигурно сме следвали тия. То как да ги следвам, аз съм се отделям от тях. Ще намалим още малко.
Сега писата такова. Сега пак ще катастрофираме 100%. Не. Yes, не. И как? Аз нали намалявам. Аре, фък. Фък. Добре. Да, много как се... Добре. Try. Ще питаме пак. Добре, тази защо не спрях се чудя. Просто. Ще намалим. Така. Мисля, между другото, защо не спрях. Сигурно трябва да си подготвя тилът по-рано. Прямо сега. Не, искам ги да са ми включени. Те сигурно просто са им били включени като... Имам пред първия път. Така... Добре, пак се отклонихме от земята. Бракет, значи така се спира. Добре. Супер, успяхме този път. И да направим още една мисия. И... плюс 20 000. И да спирам клипа, тъй като там доста силен, ще я да кажа. Доста дълъг. Complete Princess Special Mission. Добре. Supplies. Така, accept. Така. Вау. Няма 62 000. Нищо. Free fly. Добре. Да, ние това ще си играем play. Тук между другото Free fly вече даже не мога да говоря. Сигурно просто ще си Land Airports Permissions, collect balloons for extra. Окей. Добре, бе, разбрах за балоните. Така, изключваме ги тия. Окей. Между другото, сигурно дали това трябва да го... Би трябвало да е балон. От летящо, естествено. Даже не мога да го стигна, фък. Окей. Връщаме се. Ще има някакъв плющче, между другото. Може да видим това плющче, което е тук. Така. Някаква лодка. Добре. Да видим каква е тази лодка. Приближаваме. Добре, не разбрах какво трябва да правя. Добре, ще се опитвам да се върна. Между другото... Открих нещо. Мисля, че така да правим и... Вау, видяхте ли къде излетяхме за бола? Добре. Мисля, това е за този клип. Надявам да ви харесал. В следващия епизод може да се опитаме да правим някои по-такива по-яки неща, така да се каже. Ще има линк за играта в описанието. Надявам се да ви е харесала и чао!